Уважаеми зрители, вие сте с програмата Мюсюлманите между религия и съвременност. Днес ще поговорим за една тема, която все по-често влиза в нашето ежедневие и много често е предизвикателство пред разумния човек. Още повече, след като нямаме добри знания върху тази тема, ние ставаме манипулативни и биваме в плен на всичко това. Темата е магията и гадателството от гледна точка на ислямската религия. Какво се случва сред нас? Много често, когато имаме някакви проблеми, не знаейки защо, не намирайки причината, бързо ние прибягваме към определени хора, наричащи се гадатели, лечители, а последно време и по каналите на телевизиите се представиха хора, които се провъзгласяват за ходжи,